Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и вълнуващите ви истории от миналото на Формула 1. В тази сесия ще се върнем към една от тях с въпроса на Лъчезар Николов, който се интересува защо Рубенс Барикело не успя да победи Дженсен Бътън в Браун през 2009 година, когато англичанинът взе титулата. Това беше единствения шанс за Рубенс, който беше един изключително бърз, постоянен и добър пилот. Много дълга тема, наистина. Човек, ако се върне назад във времето към 2009 година, към развитието на сезона, може би първият отговор, най-прекият отговор, който има този въпрос, е свързан с адаптацията на двамата. Просто колата беше най-добрата, наистина. Рубенс постигна едни великолепни резултати с нея, но в много късна фаза от развитието на шампионата. Дженсен още с излизането на пистата, с първите тестове, в които бяха най-бързи от всички, и всички в един момент разбраха, че нещо се случва, което мнозина не очакваха. В крайна сметка, мисля, че Дженсен и с адаптацията си години наред към отбора на Хонда, който преди това беше всъщност основата на създадения тим, носещ името на Рос Браун, Дженсен беше много по-добре адаптиран и към отбора, и към колата, и по-бързо успяваше да намери верния път в настройването на автомобила, натрупа изключително голям брой точки в началната фаза на първенството. Във втората фаза на първенството не само Рубенс, но реално и Red Bull вече бяха много близо до него. Даже като техника, Red Bull в финалната фаза на шампионата 2009 година изпревариха Браун, които нямаха ресурса да се развиват, нямаха идеите, нямаха възможностите, които имаха техните съперници. Така че това е най-семплото обяснение на разликата в представянето на двамата още в началната фаза. Иначе вече в детайли, в карането, в техниката на пилотиране, в всяко едно конкретно състезание, в квалификациите, може да се намери отговор. Странно по принцип ми е зададен въпросът, защото Дженсен със сигурност никога не е бил пилот за подценяване, и тези, които го подценяват, просто тя се върнат към онези години, в които той беше с Льюис в Макларан, в които различните състезания протичаха по различен начин. Просто усета му е абсолютно на изключителна висота, начина му на каране, естествено пак гумите, използването на задвижващите системи, Браун беше без системи, Керс, докато съперниците бяха с тях, и така нататък, и така нататък. Интересна тема и благодаря, че Лъчезар Николов ни върна към този хубав от всяка една гледна точка сезон в историята на формулата. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.